За съжаление, броя на хората, заболели от рак, се увеличава все повече и повече. Причините са много, всички ние ги знаем, но това са тъжните факти. И как се чувства Елена днес, която е преборила два пъти рака? Как да ви кажа, поддържам едно равнище, но в мен винаги има една червена лампичка. Това, че два пъти съм преминала през диагнозата рак и съм се справила успешно, не означава окончателно успешно. Но това е характерната черта за рак. И особеното, което все още, поне в България, не се знае, е едно много сериозно предупреждение на Световната здравна организация с изключителни проучвания през 2015 година, което не видя бял свят в България. А то е, че рака можеш да успееш да се справиш, но трябва да знаеш, че рака рано или късно се завръща и в зависимост от вида рак се връща или при всеки втори, който вече се числи здрав, или при всеки трети. И за пример ще дам. При рака на гърдата, всяка трета жена, която успешно се е справила с рака на гърдата, е отново застрашена. Има ред фактори, които човек трябва да проучи. При други видове рак, какъвто е рака на стомаха, например, там е при всеки втори огромната опасност. Ето това трябва да се знае. Това нещо е едно от последните открития в световната онкология. Направиха го в Австралия. BRC1 и BRC2 са наши два човешки гена. Те бяха непознато нещо, но вече е част от отговора. Можем ли да се предпазим от рак и какво да знаем? Ето, BRC1 и BRC2 са двата гена, свързани с някой от най-тежките или най-разпространените видове рак. Рака на гърдата. Тоест, рака... ако притежаваме от тези гени, има голяма и, вероятност. В момента искам да кажа на вашите зрители, ако имате баща, майка, брат, сестра, баба, дядо, леля, чичо или вуйчо, независимо от коя от двете, най-близкия семейен кръг, ако някой от тях е преминал през диагнозата рак, без значение, загубил или жив още, отивайте и ги изследвайте. И двата гена. Ще струва съвсем малко пари, но те вътре предупреждават. Започнали ли са вече да се увреждат и да се видоизменят? Защото тогава можете да вземете мерки. Може човек да анализира къде допуска грешки, да кажем в режима на хранение, режима на живот, стресове и т.н. Да се вземе мерки и да не допусне. И само за сравнение ще ви кажа. В световен мащаб, на полето на борбата с рака, рака на гърдата е най-мащабен. 13% от жените в света преминават през рака на гърдата. И вече това преминаване е на две части. Оцеляваш или губиш битката. Тези BRC1 и 2 са свързани с най-смъртоносния в момента рак, който е проблем на световната онкология – рака на панкреаса. Третия вид рак, най-разпространеният при мъжете – рака на простатата. А вие знаете дали организма ви е звъни вече вътре и червената лампичка. Проверете го. Кой трябва да се заеме с това, за да се случват нещата? Защото ето вие, да, вие сте били пациент, преборили сте рака и може би някои хора ще кажат да, тя за това се интересува, защото е минала по този път, но никой от нас не е застрахован, че няма да мине по същия път. 37-38 хиляди годишно беше равносметката преди 4-5 години. Именно, и щом можем във всяка една област на медицината да търсим иновацията, да търсим новото, нали, в крайна сметка появи се COVID, появиха се ваксини и лекарства, които обявяват, че ще помагат против COVID. За няколко месеца, как може нещо, което съществува от 2 години и половина и което може да помогне на толкова човешки съдби и животи, да не се показва никъде?
Защото къде е ролята на държавата? Къде е ролята на здравната система? Държавата не е поставила на челни места проблема национално здравеопазване. Това първо. Второ, от 20 години тръбя и настоявам за национална програма за борба с рак. Благодарение на такава национална програма в Япония, например, постигнаха излекуване от рак на гърдата 90%. Не виждам процент. Защо обаче? Защото в националната им програма за борба с рака е записано, че ако жената не минава всяка година през определени задължителни профилактични прегледи, тя губи право да се лекува по здравна каса. Кой ще иска да се загуби правото за лечение? За това ли стигнахте до създаването на фондация Неогенезис и с какво тя помага на всички, които имат този проблем? Да кажем така, преди час отговорих на жена как мога да се свържа с вас, как мога да дойда и аз отговарям. Иначе хората, които идват главно при мен, те идват и при всички други колеги, но главно при мен е, тъй да се каже, опита на опарения човек, на изгорения човек. Искат, даже започвам разговора и казват, кажете ми как беше при вас. И аз казвам, не, няма да ви кажа, защото аз съм много различна от вас. И винаги казвам тази цифра. Всеки човек има по математически път е изчислено 32-33 милиарда клетки. Най-вероятно казвам, с вас нямам нищо общо. За да се намеря клетъчния двойник, трябва да има още 6 планети Земя. За да открия един, който е еднакъв като мен. Какви съвети им давате? Има ли някакви новости, все пак да погледнем малко по-позитивно и към нещата за разрешаване на този проблем? Разбира има ли някакви новости, иновации, които да се прилагат в онкомедицината, та дори те да са неконвенционални? Знаете ли, първото нещо, най-честата препоръчвана терапия е химиотерапията. А вие преминахте ли през? Да. Аз преминавам през всяка терапия, която ми е определена. Вече е мой критерий в чии ръце да се оставя. Много важно. Но масово е ужаса. Моля ви, не искам химиотерапия. Няма да издържа, ще умра. Всички умират. Няма такова нещо. И тогава започва моя дълъг разговор. Химиотерапията не е това, което е преди 30-40 години. Тя се промени много по отношение на лекарства, по отношение на схеми, на системи има и започвам да обяснявам това, което един дежурен химиотерапевт трябваше да обясни на този човек, на който е написано химиотерапия или на тая жена, която е дошла при мен и казва, кажете ми нещо алтернативно, да не е химиотерапия. Не, ще ви кажа нещо, което ще ви помогне да минете химиотерапията много по-леко и по-успешно. Там вече идват моите познания. Видатокс. Да. Какво представлява това? Лекарство ли е, природна помощ ли е, част от лечението ли? Как да го използва един онкоболен пациент? Това е един разработен кубински препарат. Той се извлича от отрова от син скорпион. Синия скорпион на цялата планета Земя живее само и единствено в два малки района на Куба. Но когато кубинците, те са държава затворена от американското ембарго с много недостиг. И затова буквално преобръщат острова си да търсят всичко полезно. Само за ваше сведение и за сведение на вашите зрители, Куба е класирана от Световната здравна организация, пак през същата 2015 година в този доклад, една от 10-те държави в света с най-напреднало здравеопазване и най-напреднало онколечение. Тоест, те търсят всичко, което да бъде и основно лечение, и съпътстващо лечение. И явно успяват. Успяват. Видатокс. А сега новото му име за Европа, новото търговско име за Европа е Вида Плюс. С този етикет пристига. Вида е живот. Испанската дума. Ако приемем едновременно и светлината и сянката в нас,
Ние може по-лесно да приемаме светлината и сянката в другите. И всъщност, ако направим аналогии с актива и пасива, може да се получава тази балансираност. Не винаги. Трудно е. Но ако имаме вътрешно сетиво да приемаме... Давам пример. Аз имам екип. В този екип има колега меланхолик. Аз съм сангвиник. Всеки ден аз, ако се очудвам на неговото по-интровертно поведение, т.е. органично му е неговото леко интровертно поведение. Аз съм вау, сангвиник. Аз съм едно слънце, един пожар в офиса. Но аз не очаквам от него тази адекватна реакция към мен. Защо? Защото той е един меланхолик. Той си е по... И към него аз притихвам. Аз към него се отнасям много по-щадящо, отколкото към друга колежка, която е с моя темперамент. Тоест, огледалото може да подсказва да приемаме едновременно това, което ни събира с усрещния и това, което ни раздалечава. Малко мъдрост практикуваме в тази посока, ако искаме да сме цялостни. Но на дело, не на думи. На мен ми е омръзна последните 20 години да слушам позитивно мислене. Ами айде да само го правим. Само да го слушаме, да, обаче. Само да, го слушаме. Да, да, позитивно действие да има. Да. Аз не мога да бъда с този тонус, да представлявам конкретната фирма пред данъчната администрация, ако аз не приемам човека от раз. Много малко клиенти имам, но пък ги представям без остатък. Тоест, малко работа, но тя е сходна... Качествена. Качествена. И естествено, че може и повече, но не. Не искам да прелива и нямам това сетиво, алчното сетиво. Аз не преливам от работа. Аз работя до 16 часа от 2008 година, за да може екипа и аз след 16 часа да имаме физическо време за нашите личностни и нашите лични, нашите обществени ангажименти. Тоест, аз приемам по-малко работа, за да имам пространство и за себе си. И всъщност водещо е менталитета на клиента. Не таксата. Не. Защо? Защото ако ние имаме различен менталитет, аз ще имам излишен стрес, такива неприятни обаждания по телефон. Аз ако не съм на неговата вълна, аз няма да се отпусна, за да мога да работя за него. Всички тези думи, които ти използваш сега, те наистина са пленяващи. Дали обаче те достигат до хората и дали им помагаш по някакъв начин чрез твоите думи, чрез твоите мисли, те да пораснат и те малко умствено, интелектуално и дали цялото това нещо им носи здраве? Благодаря ти за този въпрос, защото ако има емоция, която да ме държи в кондиция творческа, то това е признателността. Аз практикувам представяне на книгата в различни общества. Презентирам книгата в домове за възрастни. Презентирам книгата в домове за лица с деменция, с физически увреждания. Презентирам книгата пред мои приятели. Сега ми предстои в Самоков, бях в Сандански, бях в Благоевград, в родния ми град, в Симитли бях. Презентацията на книгата я правя първо с творческа среща и след това откъси от книгата споделям и в страницата, имаме страница за какаото и кадифето е страницата, аз имам хиляди обратна връзка благодарности. Нещо, което има смисъл. Успяват ли да си откраднат поне частичка от всичко това, което казваш? В момента, ето, настръхнала съм. Защото това е физическото да. Аз мога да кажа тук каквото и да е. Тялото вече е толкова сензитивно, че то на физическо ниво веднага ми реагира. Аз обикновено нося книга там и подарявам. Подарявам, когато видя, че може да бъде приета. Пример съм.
нескромно казано, но е така. Пример съм за лежащите до мен сестри. По съдба жени, те са с различно егене, вдъхвам им, уверено защо. Защото се случва, аз съм там до след обяд, последния път, преди 3 седмици, и аз им казвам, до вечера съм в едно реалити, ще участвам като зрител. И те, ама как така? Няма ли да си почиваш сега? И аз казвам, да, почивам си за час и половина и след това се обличам и отивам. И те, ама как? Ние по 3-4 дни, нашите, така сме свикнали по 3-4 дни да си лежим в къщи, да не излизаме, да изчистим химиотерапията. И аз казвам, ама химиотерапията се чисти и с емоции. Тя не се чисти само с релакс. И имам такава легенда, химиотерапевт от Бургас, от Сливен, дружки от София, които ми пишат и на които съм пример, че излъчвам живот. Страшно забързано ежедневие, животът ни едва ли не е разграфен по минути, стреса и напрежението, с които се сблъскваме постоянно, са една от причините за всички тези проблеми, но как успявате вие да се справите с този проблем и да помагате на всички тези хора, за които основната им мечта е да чуят детския плач? Така е, наистина, за съжаление, към момента в България по неофициална статистика броят на двойките с репродуктивни проблеми надхвърля 250 хиляди. В световен мащаб картината не е по-различна. Фондация Мечта за дете има за своя мисия и за своя кауза да подкрепя и да помага на двойките с репродуктивни проблеми в България, както и ти сама каза, да чуят най-дългоочаквания, най-мечтания звука, именно плачат на своето дете. Начините, по които помагаме, са най-различни. Те включват подпомагане на двойките с инвитро процедури, с необходимите изследвания, медикаменти, ако някъде има нужда от това. Финансираме се чрез различните събития, които организираме целогодишно. Това е едното направление, в което работим, като тук не трябва да изключваме и психологическата помощ, която тя мисля, че е основна точно в този така момент. Тъжното е, че в България все още здравната култура сякаш е на много ниско ниво. Не искаме да научим как да се грижим за самите себе си, което е тъжно. Да. Но вие кога решихте да стартирате фондация Мечта за дете? Кой стои в основата? Как се роди изобщо тази идея да се прави фондация в България? И то насочена към такъв проблем, за който вече хубавото е, че вече се говори повече, но преди време тази тема беше табу. Така е, наистина. В основата на фондация Мечта за дете стои Ивелина Рускова. Тя е председател на фондацията и е жена, преминала през трудния път да стане родител. Жена имала репродуктивни проблеми и избъднала мечтата си за собствена рожба. Фондацията се появява през 2018 година, като, нали, както казах, Ивелина е вдъхновителя, инициатора, основателя и основния двигател на фондацията. А другите кои са зад нея? Зад фондацията стоят много лица и тези лица са или жени, преминали през този труден път и желаещи да помогнат на други в тяхната ситуация, или жени, които имат близки, много близки хора, които са имали репродуктивни проблеми. Много сме щастливи, наистина, че много хора, които сбъдват мечтата си за дете, не ни изоставят. Те продължават да бъдат част от фондацията и да ни помагат. Вие сте преподавател в Smarty Kids. Какво е да преподаваш на такова място? Ами, аз съм и преподавател и собственик на няколко от центровете и е доста, поне съм преподавал в училище, е доста различно. Като учители имаме така доста свобода в това, което правим. Работим с много малки групи деца, което ни дава възможност да работиме с децата индивидуално, да обърнем на всяко дете внимание. И всъщност е много хубаво, защото това е занимание, което децата идват по желание при нас и са доста мотивирани и много им харесва това, което правят, но те ще кажат. Не е задължително като на училище, нали да, така? Да, не е задължително като на училище, по-скоро
Да, те идват при нас след училище и всъщност е доста по-различно от това да преподаваме в училище. Може би към Преслав да те попитам, ти не се ли объркваш, защото виждам, че това с метало е доста по-различно от това, което имаш в училище. Не те ли обърква това, че на едното място едно, на другото друго? Не, аз по-скоро първо преди да уча в училище да смятам както трябва, почнах това и така ми и смятам с това сметало винаги. Когато смятам с това сметало. А ще ни покажеш ли как се смята с него? Да, разбира се. Да видим. Може би вашия преподавател ще ви даде задачка. Да, ти кажа задача. Да, може. Добре. Ако не държи да покажеш нещо, което ти можеш, искаш. Събиране и изваждане. Става ли? Да, със събиране и изваждане. Добре. Айде. 82. Да. Плюс 31. Плюс 30. Да. Плюс 54. Тебе да се притесняваш. 167. Добре. Това е доста сложна задача, много бързо я реши. Каква е методиката и каква е целта на това сметало? Идеята на това сметало е това, което може казва... Може би вие да го покажете, да. Това е големия вариант, нали? Това е големия учителския вариант. Те използват тези в часовете. Ние само им показваме новия материал, който има на това сметало. Идеята всъщност на това сметало е, че за разлика от сметалата, които ние използваме и сме свикнали да виждаме, там обикновено може да смята до 10 или нещо подобно. Идеята всъщност на това сметало е да можем да смятаме с много големи числа. Както то, ни показа да, и Преслав. Да, с двуцифрени, с трицифрени, с четирицифрени, всъщност да можем и да умножаваме и да делим на това сметало. И другото, което им позволява е... Това, което аз го използвам постоянно, той може да смята на него постоянно, но всъщност това, което е менталното смятане, е когато той не използва. Същинската ментална аритметика е тогава, когато не използваме сметалото, а на база на тези движения, които правят, те запомнят механизма и чрез визуализация смятат отново. Но пак е въпрос на достатъчно много тренировки, да си тренирал и в център, и в къщи, защото те много тренират в къщи, освен че тренират при нас. Доста тренират и в къщи ежедневно или през ден смятат в къщи, за да могат всъщност да смятат толкова бързо. И доста подобрява паметта. Това е нещо, което ние малко сме го изтрили от ежедневието си, защото имаме много способи и неща, които ни помагат, за да не се налага да помним, но всъщност паметта в тази възраст, на която са и Влади, и Преслав на 8 години, паметта е нещо много важно, защото това не им помага само в математиката, това им помага като цяло да изградат начин на мислене, да изградат различни системи за запомняне. Така че паметта също ни е нещо много приоритетно, както фотографската, така и изцяло развитието на паметта. И нещо, което е много важно, развитие на моториката. Вие, както видяхте, той работи много бързо, много бързо на сметалото. Да, много бързо. Аз и аз му казах, нали, аз не съм го сметнала, защото аз много често, те толкова бързо работят, че не им виждам пръстите и реално след това проверявам. Не можете да реагирате на момента, смисъл, да е вярно. И когато имаме грешка, нали, аз ги моля, примерно, по-бавно го направи, за да мога да видя точно как се случват нещата. Така че те стават много бързо, много добре им се развива моториката, което в тази предучилищната и в началната училищна възраст моториката е приоритет, защото тя развива и речта, допринася за развитието и на речта, и на паметта, и на други такива психични процеси, които протичат при децата. Така че моториката е доста приоритетна.